като урок и като ценен опит на целия отбор. Опит, който да бъде пренесен и в българското първенство. Марто Бойчев сега с добър пробив. Изстрел на Марто Бойчев. Ето е първата. Илиев трябва да сваля топката на земята. Нещо, който сякаш и той подсказа. Добри действия сега от Марто Бойчев. Извеждащо подаване в столичния квартал Надежда. Резултатът между двата тима продължава да бъде 0-0. Чистите ситуации към момента не са на лице. Добра организация на атаката. Марто Бойчев с хубави финтове срещу Красимир Милошев. Бойчев. Отлични действия на Марто Бойчев за пореден път. И жълт картон. Пак Педриньо. И тук Марто Бойчев. Сочен за един от най-талантливите играчи, които и тук търси Педриньо. Марто Бойчев. Много хубав рейд на Марто Бойчев. Подаването му към тук. Много ефективен. Не успя да преодолее Влад Драгомир. Шпагат на... Готови да се появят на терена. Марто Бойчев се справя страхотно с Красимир Милошев. Възстанови позиции. Марто Бойчев в наказателното поле. Марто Бойчев, иначе който сега владее топката на 16. Портало към Карагерен. За пореден път освиркван Виесент Карагерен. Лите не спечелиха под ръководството на Захари Сираков, който бе временният треньор след раздялата с Георги Дерменджиев и преди пристига. Бойчев комбинира с Първис Омарбаев. Удар на таджикистанец, който ще попадне в... Това като изразяване на радост между футболистите. И вероятно ще бъде продаден, тъй като обект на интерес от доста сериозни клубове в Европа. Иван Йорданов, припомняме. Сега пък Педриньо очакваше подаване. Марто Бойчев В време в Велико Търново.